край. Можеш, но ми искаш някакви помощи някакви. Аз не мисля, че ми трябва помощ. Що ми там може да спреш? Аз не искам да спирам. А защо? Защото ми харесва. Да, но ти знаеш ли, че от тук нататък просто ти проваляш целия живот и няма никакви перспектива за целия от нататък. Аз съм го приел толкова много време. Знам какво ще се случи с Ти мен. харесва да бъде така. Да. Няма на кой да се доверя. Нямам приятели. Знаеш ли, Нямам родители. Али. И не знаят как да същата. Аз така Пък и аз не искам да спра наркотици. Между ми харесва така. Да. Защо почна? От любопитство. Да. Харесва и продължи. Да. А не мислиш ли, че от любопитство къпши нормалния живот да пречи много? Аз 15 години съм живял нормален живот. Така ме харесва. Да, но вече ти е по-голямо. Ти може да имаш повече възможност, повече как спомня, вече може да правиш повече работа. Изгубил съм 4 години от живота си, не мога да се върна вече. Да, но ако продължиш, може да изгубиш още 26. 20 години няма да издържа. Интересно, да. Сигурен съм. Само друг съм след 2 години от съръв, този ще умра. Женско положение, Без добър това. Не може да ме накара да спра наркотици. Жмете може да накараш да бъдеш съжалявам като схора. Здравей, добър ден. Психолог, така сте добър здравов. Приятно е, здрасти. Имаш глас ли? Така, гледам, си художник. Обичаш да се учи. Не обичаш да се удава. За така, много ме драго, че ти си тук при мен. Аз се радвам за това. Значи ти си момче, което имаш воля. Защо си тук? Разкажи ми нещо повече за себе си. Някакво да разказвам. Доколкото разбрах, трябва учението. Да. Не мислиш ли, че по-добре ти да завършиш образование? Да имаш семейство, да изградиш семейство, да имаш деца. Да, ама в момента съм в такова положение, че може Да, разбирам се. Да. Аз съм работил с много младежи, хората. Обичаш спорт? Да. Да, ето, спортуваш ли ти? От време на време. От време на време. Кое е чувството, което те кара ти да прибягаш до психоактивни вещества? Не знам. Нямам приятели. Нямаш приятели. Защо не се опиташ да си изградиш приятелство? Тък неща. През 2 дена ходих и изправих тези си. Беше положително. Да, значи ето, това е... Не се представя, аз се разбирам. Хората в днешно време просто са така игнорират. Но не се представяш. Винаги може да си гледаш прихванят. От страна родителите как мислят? В смисъл, колко... Аз нямам родители. Нямаш по-големи на майка. кой ти доведе тук днес при мене? Само ще добре. Да. И аз не знам защо. Да, значи ти имаш волята. Се откажеш. Щом си по-съзнателно. Да, точно това е. Щом си се чул при мене тук, значи ти имаш волята и имаш шанс да се отправиш. Би ли използвал тези
да кажем, методолната програма. Да. Искаш ли да ти помогна? Не.